очи, Штъркелът Чоко, голямата надежда за предстоящите Олимпийски игри. Чоко тренира 6 вида спорт. Пак се нареди този Чоко. Той ще ходи чак на Олимпийските игри, а ние ще седим тук да го гледаме по телевизията. Така ли? Не, тая няма да я бъде. Вместо него ще замина аз. Не е честно, Чоко. Ти бягаш много бързо. Чоко, убит ли си? Извинявай. Аз без да искам. Такъв ми е характер. О, горко ми. С кого ще се заяждам сега? Лелю, коя дата сме днес? Не знам. Вчера беше 36 юли. Олимпиадата свърши ли? Не е свършила. Този път водата ми се стори малко твърда. Но затова пък се наместиха чарковете ми и вече не откачам. Нали, Лелю? Каква ти Леля? Аз съм Бобо. Няма значение, Лелю.
Сега ще тренирам малко фехтовка. Чудесно, Чоко! Ето ти една рапира. Най-последен модел. Чоко, аз те излъгах. Това не е рапира, а истинска гърмяща змия. Един граб отрова може да убие 8000 коня и един слон. Чоко, помощ! Не стигаме! Помощ! Помощ! Тази змия може да убие 8000 слона и един жабок! Помощ! Скачай, Боко! Няма вода! Източих я! Тогава давай нагоре! Кого виждам? Моето мило орле! Браво, детето ми! Ти вече си се научило да летиш. Накъде си се запътило, мило мое птиченце?